Добре, а може ли да кажеш на моите фенове, защо те наричат Лудия крал? Just out of curiosity, why do they call you madman? О, това исках да ви покажа преди няколко епизода. Да, ясно, разбирам проблема. Добре, приятели, изглежда имаме интересен случай тук. Това е арена, където ме поканиха да се бия. И на нея в момента има призрак. Виждате как ходи. Поканиха ме, защото съм един от най-добрите бойци в този свят. Изключителен воин съм. И ми казаха, че тук ще срещна моя последен най-силен опонент. Обаче от десетилетия тази арена е обитавана от дух. Виждате ли сянката му? Той е невидим. Обаче ако застанем под правилния ъгъл на светлината, може да се види силуета му. Това е дух на боец, който преди столетие е бил прокълнат, винаги да участва тук и винаги да губи. Той е слаб и местните се бият с него. Не знам как го правят, но успяват да го побеждават винаги. Но въпреки това той никога не спира да идва. И заради този феномен от доста известно време, това е най-известната арена в Скеллига, от доста известно време насам не могат да се провеждат нормални мачове. Сега трябва да говорим с този дух, който всички познават. Казва се Ул. Да лъки означава, че няма никакъв късмет. Как беше тази типична дума на български? Кръг. Ул кръгът. Сега ще говорим с него да видим какъв проблема. Come to face the ghost of the arena. Don't be shy. All defeat Ula the unlucky. Just spare me your jabber, your cries of die, wraith, and I shall defeat you, specter of the arena. I've heard them all a thousand times. Dreadful sick of them. Горкият дух казва, всички ме побеждават в бой. Той няма никаква физическа сила, изглежда. Ще му кажем, изглежда, че ти е скучно. You're no typical wraith. Why not? Because I don't shriek threats and warn you of your death. Well, that's simple enough. Plain bored of that. Besides, I know how it'll be. You'll spit out some insults, pierce me with your sword, and I'll then disappear, only to be back here again in a few days. And it'll be so with those who come after you. Such is my fate. I'm to tarry here till the world's end, losing every fate along the way. But you've not come to chat. Draw it, swing it, get to work and defeat the ghost of the arena. Той казва, че е прикован с това проклятие да живее вечно до края на света и да не може да спечели нито една битка. И очаква Гералт просто да го убие. Аз не искам да се бия с него, но това изглежда е правилният ход. Draw your weapon. Draw your weapon. Drawing, drawing, but make it quick. And not too much drama, if you don't mind. Well done. You done it. Bravo. Be back again soon. So long. Той просто изчезна. Others have defeated Ula before me, and he's always come back. Gotta think of something else. Нямаше смисъл да го побеждаваме, защото всички го побеждават и без това. Трябва да измислим нещо друго, казва Гералт. Трябва да намерим начин да вдигнем проклятието, за да мога аз да се върна в континента и да си свърша работата. Знаете, че имам среща с императора. Трябва да говорим за Сири.
Нямам време за вдигане на проклятие и екзорсизъм, но сега ще направя изключение, защото ми обещаха много сериозно заплащане, наградата на шампиона и премиите на съдиите. Струва си. Добре. Ще медитираме до утре, за да видим дали ще се появи призракът отново. Да. А, не. Втори мисля, че е тук. Нека медитираме още малко. Ето го. Отново се появи. Come to face the ghost of the arena. Don't be shy. I'll defeat Ulla the unlucky. Няма да се бием с теб, приятел. Not gonna be any fight. Have it your way. If not you, then the one to come after. Tis all the same to me. Come on. Come closer. Don't be afeard. You're sure to win. Come to face the ghost of the arena. Don't be shy. I'll defeat Ulla the unlucky. Между другото, измислих го. Измислих какво ще направим. Не знам дали е вярно. Ами да се оставим да ни победи. Да видим какво ще стане. Искате ли? Draw your weapon. Между другото. Е, така ми хрумна. Я да видим дали интелекта на смага е подобаващ. Ако го оставим да победи, проклятието му ще свърши. Само че има да ме кове доста става малка брадвичка. Ако ни победи, би трябвало да се вдигне проклятието. А, голяма злина е това, бе. А? Congratulations. But what I was to lose till the end of time. What's that? I hear. Вдигаме проклятието. And joyous cries. The clanking of chalices and a voice. Той вижда рая сега. И трябва да се освободи. You let me win. You freed me. Thank you. The gods be with you. Farewell, ghost. Душата му отиде в рая. Изключително съм доволен от моята напитчивост. Пивам чаша водичка да ми се оправи хилинг фактора. Много яко стана. Много съм доволен. Сега да се върнем при войните, за да си взема наградата. Greetings. Ghost shouldn't pester you anymore, drinking mead with his ancestors by now. I knew you'd manage it. Well, Gunnar, you're winning. Here. You bet on it? Should have seen it. I said you'd pull it off. Gunnar said there weren't a chance. That's why he's got that sheep's arse frown. See that frown often, when it's time for me to get paid. You needn't fret. We're honorable folk here. This is for you. На здраве! Remember, на здраве, сестра ми пак киха. I'll remember that. So long. Добре. Да се върнем по-късно в арената, за да си вземем наградата. Спечелихме някакви монетки. И ще вземем процент от залозите. Такава беше оговорката. Да видим дали ще може да надхитрим времето с една порядъчна медитация. Или трябва да изчакаме няколко седмици.
Явно ще трябва да чакаме няколко седмици. А дали не може да участваме в тия мачове също и ние? Ще можем, е. Hey there. Oh, the mutant, eh? Don't make a face. It's good you're one. Ordinary bloke never stand a chance against the champion of champions. You have come to challenge him, haven't you? Шампионът на шампионите. Идваме да се бием с него. Anything I should know about my opponent? Had to fight a bear earlier. В един от мачовете сме се били с мечка, между другото, ако си спомняте. He'll lead you where you need to go. Behold, the champion of champions. Кой е шампионът на шампионите? Аз не виждам нищо. Трол! A very well developed rock troll. Пораснал гигантски каменен трол. Дявол го взел. Ай, фистс. Бой си умруци. Как се бие каменен трол, бе? We provide a dignified funeral, observing the rituals of the Challenger's Creed. Осигурява ли почетно погребение на опонента на трола? А, искам да разбера как станал шампион той. Current champion's a troll. Everybody all right with that? No one's got a problem? Why would they? He's an honorable troll. Came and said he wanted to fight, and the previous champion agreed. That'd be Zama, known also as Sandy Locks. And he got the name even before the troll planted him in the dirt head first. Troll have a name? We wager he does, but he'll not reveal it till he's defeated. He's a troll errant, see? Won't say much if he doesn't survive that fight. Aye, fair enough. But I wager he don't imagine he'll lose. And maybe, as he's a troll, he don't imagine much at all. Doubt logic's his strong suit. Троловете по принцип са глуповати. И предишният шампион, трол го е помолил да се бие с него и шампионът се съгласил и трол го е смазал. И е казал, че няма да си разкрие истинското име, докато някой не го победи. И понеже трол не може да си представи някой да го победи, а по принцип троловете не си представят почти нищо, защото не са никак умни, той въобще не храни илюзии, че някой може да спечели и наистина да си разкрие името. Обаче, ние сме се били с най-здравите скелетски мъжаги, били сме се с мечка, само с юмруци, и мисля, че можем да надвием един трол. Напоследък имам доста опит в боя с тролове. I wanna fight the champion of champions. What do they call ye? Geralt of Rivia. I'm ready to fight. Geralt of Rivia, time to begin. Кое е това, клапе? Някой мой фен сигурно. Някой мой сабскрайбър. Друго си е да игра с железните ръкавици. Иначе как ще победим трол? Няма как, то е от камък. Или поне гърба му е от камък. Аз се напомням железните ръкавици, част от моята уникална броня, която взехам преди два епизода. Видим дали ще можем да приплеснем лицето на този могъщ трол. Здравей, сабскрайбърче! Абонирали се за канала на Smaga King? Положили своя лайк върху моите клипове? Това ще е страшничко. Ние сме вещър. Здраве! Ай! Ай, ти удари как ме смазва. Ай,
Това беше глава. Май го надвихме. Надвихме го. Е друго си да има железни ръкавици. I did it. Geralt of Rivia, you've defeated the champion of champions in fair combat. Earned the right to bear the title yourself. This very eve I'll send word to the four corners of the world. The title is yours, as is the champion's prize. О! Още тази вечер ще бъде съобщено на всички краища на света, че Geralt е шампионът на шампионите. Малко се напих с бира, за да ми се ускори хилинг фактора. О, Brawl Master! Печелихме диаграма някаква. Искам да говорим с трола. А, ето как му името? Аркак? Някой си. Атак Акидалов. Миличкият трол. До момента не съм срещал трол, който да ме надвие. Може би си изключение на в пещерата преди два епизода. Добре, изглежда се справихме перфектно. А! Това е моят сабскрайбър. Чакай, сабскрайбър ли си за мене? Хей, не ми каза дали ми харесваш клиповете. Ще питам някои другите деца. Добре. Време да отидем към империята на император Емир. За да говорим с него по отношение на Сири. Наближаваме края на поредицата и трябва да поговорим как ще я развием от тук насетне. Това му се казва трон. Един ден ми се иска и аз да седя на такова място, причем ако на железния трон от Game of Thrones. Вау! Тук, приятели, седи най-могъщият човек в целият свят на Уичера, император Емир. Той управлява почти целият свят, завладява много територии на север. Остават само няколко кралства, включително Скеликските острови, които продължават да му се опълчват. Самият император, преди малко имахме разговор с него. Нека ви покажа къде са неговите покои. Той е доста инатлив и свикнал да получава всичко, което иска. Но успяхме в крайна сметка да го убедиме, след дълги преговори при нашата аудиенция, че битката за Сири трябва да се води при нас в Каэр Морхен, крепостта, която е сред дивото, където никой невинен няма да пострада. Опитахме се да го убедим да ни прати някой от своите армии, за да ни помогне, но той имаше едно условие, че ако прати армии, трябва да бъдат командвани от неговите командири. А ние не можем да допуснем някакви негови командири да командват войски близко до нашата крепост. Това са неговите покои. Но не тук разговаряхме. Беше само преди миг, гати. Ще загубя в този гигантски дворец, който някога беше на крал Фолтест. Та говорихме и в крайна сметка, след като той не иска Уичери да командват армиите му, и ние не искаме армията му свободно да се шляя и с нашите земи в Каэр Морхен. Преценихме, че най-добре ще ние да сами да се справим с това, без негова помощ. Той поиска да му върнем Сири, но не съм сигурен, че тя самата ще иска това и ако не го иска, Гералт му каза, аз поне така избрах да му кажа, че ще направим това, което Сири иска. И той не знам дали ще може да преживее тази идея. Гледайте колко як замък. Доста по така запазен от крепостта в Каэр Морхен. Но императорът е изчезнал, приятели. Исках да ви го покажа, но той не позволява да заснемам негово величество и просто нямаш как да ви го покажа. Не ми даде. Какво има горе тук? Нищо интересно изглежда.
Добре, бойци. В такъв случай приключваме с това епизодче. Ще се видим в следващото, където ще отидем да се справим с нашата задача да намерим Сири. И, разбира се, ще направим някой друг квест по пътя. Благодаря за вниманието и ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!